Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Thief Simulator, където батко Хасан ще ви краде къщата. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като не каним 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И освен това, днес ще бъда наживо в Facebook страницата ми в 16:00 с Баткови Ангел и ще играем онази изнервящата игра Cuphead. На по-късен етап най-вероятно ще поиграем и малко GTA, но като цяло стрима днес ще бъде една идея по-кратък, тъй като, както вчера ви казах, утре няма да бъда в нас и ще трябва да се организирам днес да направя клипа и за утре, и за други ден, и поне този за други ден да го имам сниман, пък обработването може и в неделя да го направя. Тъм! Сега от историята ми искат Agility Level 2. Батко Хасан ще става пантера направо. Шесто ниво ми искат тука. Аз съм четвърто. И сега какво правим? Трябва да обирам къщи. Добре. Имам 1164 долара. Ръкавици за катерене. Мини електрик локпик. Добре. Тук имам ли някакви неща за продаване? Имам от 109-та... предната врата. Добре. Еми, отиваме в 109-та и направо от няколко къщи да направим един тежък удар. 109-та точно има някакъв талибанин, който се разхожда. Ей, сега се разкара. То като гледам отзад има и място за чупене на оградата, така че ще минем отсам. Ето го този. Съхналец мръсен. Удри! Трябва да няма никой вкъщи. И ще си вляза като пълен пич, се едно съм си у нас. Разбира се. Така, какво да взема? Тигам. Ще си правя палачинки. В хладилник има ли нещо за хапване? Няма нищо за хапване. Тостера, ще ви го взема. Така, я да видим в туалетната. Няма ли туалетна хартия вече? Преди няколко години в магазините бяха откачили по тази туалетна хартия, както сега по олиото. Добре. Тук в шкафа някоя стотачка няма. Ами тука, пах ти бедната къща, вате. Ужас! Аз ще си изляза като пълен пич и направо отивам към следващата къща. Какво да ги чакам? Ще направя един тежък удар. Тук отзад не мога да оставя тия неща, тъй като те са лекички. Добре. Ами знаете ли какво, аз защо изобщо... ще паля колата. Директно продължавам от тука. Съседите ще удрусам. Тук не мога да се кача обаче. Демит. Няма ли някъде счупено, бе? Тя си поддържат оградата здрава. Ще вляза от тука. Опа, ето така. Ако не се лъжа... тази къща... винаги висят двама. Пу! И то доста дълго ще висят още. Видяха ме! И почвам да бегам, бате! Как да се измъкна, бе? Ало! Тук на достатъчно скрито ли съм? О, не, полицая идва. Полицая е точно пред мен. Аз не знам откъде да се измъкна, за Бога. Май се разкараха. Тя пустиняци! Ще им го върна! 111-та къща! Ще ви го върна аз на вас! То единственият проблем е, че сега не знам как аз да се измъкна от тук обаче. И аз май тук ще пренощувам. Че тия маняци, като гледам цяла нощ, ще готвят. Аз дори сега и тука не мога да се кача. Добре бе, какъв инвалид съм аз! Имам идея. Гледайте са. Ох не, обаче аз там го щуп... Не мога по оградата да се плъзна. Не ми дава играта.
Темит! Не мога ли да го бъгна някакво? О, не чухаме, чакайте малко, че... Пак ще ме погне полиция, вате. Аз на туториала трябваше мина покрай тях. Ама... Айде, стига си, гледай, бе! Сашке! Прибери се да спиш! Тук в мрака мога да мина. Този е слаб сега. Ама през деня ме видя иначе. Мизерник малък. Няма! Тук освен да щупя прозореца, друго не виждам. Направо продължаваме с кражбата. Да бъдко Хасане, продължаваме с ударите. Какво ще взем тука, сапун? Туалетна хартия няма и тука. Бах ти. Нищо. Тигам. Тенджера. Чайник. Някой адидас обувчици нещо. Няма ли да прибера тука? Я да погледнем. Има, ама тия смърдат. Така. Тук имаме един тостер, тиган. Аз съм пълен. Супер. Не мога да взема повече нищо. Ох, майко. В голям филм се вкарах. Така, излизаме от тука. Това е отворено и дим да ме няма. Свобода. Свобода, не мога да повярвам. Измъкнах се най-после. Значи тази 111-та къща, пастата да яде. Ще иззема всичко, обещавам ви. А това сега с полицията би трябвало да ми даде доста експи, ако не се лъжа. Направо идваме тука. Я да видим. Да! Моля! Аз ще има още 2 години да ги качвам тия нива. Здрасти, батко. Вам ти продам един тиган за палачинки, още един. Така. Давайте. Отиваме в къщи за 111-та къща. Имахме информация, която можехме да купим. Сега ще я купя и на тия ще им взема здравето. Гледайте само. 111-та. House security tips $15. Да, вау. Не мога да повярвам. С обикновена врата се и мога лесно да я разбия. Чудно. Тук имаме да открадам някакви картини на 110-та. Само, че тук имаме за $150. Нека приемем това. Мисля, че ти заслужава повече. 112-та къща, аз идвам. Колкото и далеч да си. Ох, това е там, където нямаше къде да паркирам. Сръчна в този завой. Аз ще се паркирам директно ето тук. Така, мога да се скрия в този контейнер. Дано не ми се налага. Има камера. Има ли как да я... Унищожа тази камера. А не, аз мога да поставя. Окей. Ще се опитаме да влезем през централен вход. Само по-бързо, че някакъв чичка идва зад мене. Така. Добре, изи пизи лемън сквизи. Трябва да бъда внимателен, че може да има и хора вътре. Така, тихо. Ай, тя маглата е влязла в къщата, бе. Дистанционното мога ли да им открадна? А така, гепито и дистанционно. Охо! Накрай телевизора ще взема. Опа. Чайте малко, че по улиците идват някакви. Трябва да се прикрия. Мали, тази къща много голяма, бе. Охо, пари.
Ако няма пари. Три перални. Майко мила. Още един телевизор. Ако мога и двата ще ги открадна. Агрегат, ако не се лъжа. Камера. Парички. И 10 XP би трябвало да ми дават. Така. Това е картината, заради която съм дошъл. Аз, разбира се, всичко ще огледам. Този... Оу, капа машина. Това. Това аз почти се напълних. Тази картина трябва да я изнеса така. Има хора на улицата. Стойте малко. Бързо! Бързо, Сашко! Тичай! Бързо към колата! Трябваше да я щупя или открадна. Еми, предпочитам да я открадна, честно казано. О, не, идват много хора, махам се. Умитам се. Че... трима или четирима са се запътили насам. И то точно двете ми страни, по-добре да се махна. Взех картината. Направо в пауншоп. Ай, сега трябва ми даде повече XP. Мисля, че се справи добре. А така, еска! Това се чува. Дигнахме пето ниво, но все още не мога да отключа това за жалост. Мога да тредирам това умение, готово. И тук Велком сега да продам. Очайте малко. Тази картина... Ехе! 200 долара продарох нещо. Тази картина, ако не се лъжа, ми трябва за вкъщи. Или пък не ми трябва. Аз тия миси не знам как се минават. Имам още неща да крадем. Някаква декорация, пак някаква картина. А, трябва да се деливърне всъщност. Добре. Значи се връщам там, за да я оставя. А, е всъщност бързо ги върша тия работи вече. Welcome back. Ай, заповядай. Взем да направим още един голям удар. Охо, отключиха ми се още информации за къщи. Така. За 113-та. За 113 имам две. Едното е да го щупя, другото е да го открадна. Взимам и двете. За 113 обаче нямаме никаква информация. И може да имаме... Охо! Няма никой от 9 сутринта. Добре. Значи си лягаме до 8. А така. Идеално. Ще си вляза като пълен пич. Едното ще го щупя, другото ще го открадна. И ще вземем много XP. Е, за другия път батко бе Хасан ще прескача огради. Ще бъде макаши. Дъра, сточи, дъра. Завъртяхме се малко. Паркираме тук. И чакам да стане 9. В момента 8:36. Слизам, че дизела 3 лева батко. Няма кой да плаща. Гледайте само колко малко XP ми трябва. Добре. Трябваше да са излязли вече. Така. Пълно празно е. Даже вратата им е отворена или аз имам ключ. Чакайте, че има доста хора наоколо и да внимавам. Посред бял ден влизам все пак. Ох, папа е заключено ли бе? Така. Надявам се отстрани до мене да няма прозорец, защото ще се видя как разбивам. О, не има прозорец. Демит, добре. Тук вече няма. Къде е онази глупост? Тия са много големи, бе. Мога да се скрия китара. Чайте малко. Всъщност... само две неща съм взел. И нямам място. И предпочитам китарата да взема, често казано. Така, това е изпълнено. Мога да се крия в тия шкафове за пари да видя. Десет XP.
И по 2 долара. Не, мерси. Предпочитам пари пред експито. Та къща е гигантска. Чакайте, че аз какво се бавя. Тия ще взема да се върнат. Ох, защо има толкова хора по улицата обаче? А така, пачка. Охо, телефон! Супер! Микровълнова. Няма да мога да я взема май. Nope. 8 долара за това. Пари. Тук някакъв минава. Темите, чайте да мина в задните стаички. Рутер. Не знам колко пари искат за рутера. Пък и май не пише. Не, браво, ще го вземем. Това ми иска ракава. Помислих, че е човек. Пре. Тук има телевизор. Имам 2 часа и половина да лутвам. Най-сериозният проблем е, че има много неща за вземане, има и много хора отвън обаче. Дайте да вземем картината, която ми е доста експи. Ох! Добре, хората завиха. Тичай, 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 точно зад мене! Така. Ами, ще се върна, честно казано. Имам време. Жалко, че не мога и по-малките неща да ги оставя. Много ми се искаше. Давай, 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 тичай, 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 бързо. Къде беше този телевизор, ето го. Така. О, не! А! В спалнята някъде имало резервен ключ. Чакайте, в тази спалня или в другата? По-скоро в другата. Охо! Някой май ме видя. Къде е резервният ключ? Някъде тук трябва да бъде този гаден ключ. Нямам никаква представа. А, имам място и за това. Дали пък не е в тази стая? Обърнах телевизора. О-оу! Имам 20 минути да се махна от тука. Има двама човека отпред. Сега си бра лайката. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Тичам! 3, 2, 1. Всеки момент трябва да се спаунат хората. Майко! Полиция. Няма да получа много експи за стелт. Да му се не види. Те са се прибрали. Аз ви казах. Да видим. Б, окей. Дигнахме нивото. Това е важното. Оставяме картината. Това е реклама на Prison Simulator. Чакайте, нали не са ме хванали мен? Добре, изкарах си акъла. Изкарах си акъла! Викам си, абе, преди що не стана това? Така, вече имаме Agility 2. И ще имаме повече място в раницата си, което е супер. Hey, you know what else ain't broke? Is Greenview 104's windshield. Сега това трябва да го продадем на Black Bay-а за Electronics. Ох, аз имам още неща, които не съм разпродал. Чакайте малко, трябва да отида до Pound Shop-а. Здрасти, приятел. Телевизор, китара, телефон и рутер. Добре. 2600 долара. Добре, нищо не са ми взели преди. Изкарах се акъла от тази реклама. Та хора, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Следващият път продължаваме с още по-екстремни обири. Тъй като, както видяхте, покачихме си нивото за катерене през огради. И ще става все по-интересно.
Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.